Stane! Светиците от балет Магаданси, ангелите на рок-н-рола по бенд. Добър вечер, уважаеми зрители на вечерното шоу. Виждате как започнах аз с един танц на потенциометрите, известен така от старите дискотечни години. Твърде нелепо, за което ви се извинявам. А иначе започвам с новината от днес. Чудото се случи. Изпълняващия длъжността главен прокурор Борислав Сарафов подаде оставка. Не, пардон. Аз съм абсолютен лаик, уважаеми зрители, никаква оставка не е подавал. Всъщност Борислав Сарафов оттегли съгласието си за заемане на длъжността, изпълняващ функциите главен прокурор. Абсолютно това е процедурата, която се случи днес. Темек, иначе казано, айде от мен да мине, като ревете толкова, няма повече да ви върша тая работа. Сега някои твърдят, че Сарафов набързо си е събрал нещата и е казал на Гешев, дойде Румен Радев и почвам да бегам баци. Други се шегуват, че Сарафов е разследван за контрабанда с дърводобив, защото в неговия кабинет имало 4000 дървени трупчета, а върху трупчетата дела. Аз обаче няма да се включа в общия радостен хор, защото видях кой ще разследи Сарафов. Това е Ваня Стефанова, която миналата година по спешност беше назначена за заместник главен прокурор, най-вероятно за да поеме нещата, ако се наложи Борислав Боби да почне да бега паци. И тази същата дама, на която Борислав Сарафов ще остане, забележете, заместник, тъй като мандатът му е до 2027 година. Тоест в прокуратурата, образно казано, според българската психология, си го преместиха от един кръчов в другия. Или казано по-метафорично, да направиш заместника на Борислав Сарафов, който е човек на Борислав Сарафов, шеф на Борислав Сарафов, това е все едно да завъртиш Георгия, Мигеле и Емил, който и да е отпред се тая. Уважаеми зрители, изборите предизвикаха невиждани политически катаклизми. Случи се нещо немислимо само до преди дни. И това не е, че една партия взе над 44%, а че се сринаха канари на българската политика. Ето вижте, депутатът с най-дълъг стаж Йордан Цонев от ДПС е пред изпадане от парламента. Как прие тъжната новина и какво смята да прави за напред, сега ще разберем от самия него, от легендата Йордан Цонев. Здравейте, господин Цонев! Как сте? Здравейте, господин Станев. Как да съм в тия тъжни времена? Поне благодаря, че ме определихте, или поне така ми се стори. На острие ме определихте, а не на друго. На кое е другото? Турска чекия. Остър нож. Така, да не задълбаваме, че пак ще е за моя сметка. Днеска поне се видях с господин Пеевски. Той вика: Данчо, дей да ли вежда парламента, ела да те черпи едно турско кафе. Кайфе даже каза. Точно така. Викаме: машала шефе, много интересно, така го произнасяш, 10 милиона зелено в катарска банка. Това значи, представи си, Славиката викне да пиеш кафе от цветка, за какви пари става въпрос. Това е скъпо кафе от цветка. Висшата класа. Ма не дайте да отивате в друга посока, вие сте на интервю, а не аз. Ами аз аз съм на интервю, обаче явно ми предстоят много интервюта за работа. Възможно е. Добре, вие сте в предпенсионна възраст, няма проблем. Вие имате и стаж и точки, всичко е наред. Как оценявате тези 25 години в парламента? 25 години. Как го казах ти? Това от 2001, като си ви да си виж, гледай, като си ви да си ви като депутати. Аз да гледам, ама ще 2001. Не си помните вие историята, сте устарял. Вие сте от 97-ма. Не ги брой тия. От 10-то не ги брой. Броим от 2001. Значи, майко, още повече. И това сивите депутат. Сега накрая депутат, много така. И сега ще видя на какво се вика ново начало. Как ги оценявате тия 25? Ами как? Отзад чух стария Вашипо
Бузук Боби Пешев да ме оценява най-добре. Вика 25 години ментата в парламентата. Не? Но вижте аз го разбрах вече, че така прави момчето. Вижте, аз съм на 69 и парламентарната любов не стига. От навеждане почнах да се чувствам като доктор Ливайн. И мога аз даже съвсем отговорно да кажа, излагал съм хиляди хора. Нали така беше някакви. Она е старата реклама. Само че аз не съм ги излагал с магнитни на коленки, а с магнитски на коленки. Ти какво смятате да правите? Ще харча от краднатото слънче в Дубай. Шегувам се, аз да направя смешка. Какво ще правиш? Си търся работа. Ходих до бюрото по труда, ми предложиха охрана на строеж или водач на стана офицер. Защо? Защото викат, вие много хубаво лаете. Нали помните там, да виках, не дейте да притеснявате депутатите на камерата? Аз помня една рап песен, която беше Кучето лай, квартала е беден, квартала се забучи. Беше в шоуто се случи, един млад рапър беше дошъл и каза. Къде го изкарахте? Къв квартал е беден? Аз за това спомня миналото. Вие Вие не помните от кога сте бил депутат. Аз да, помня. Какво ще ви липсва най-много от парламента? Не. Най-обичах да изляза на парламентарната. Аз извинявам, че е така по-минорно, ама тъжно е. И най-обичах да изляза на парламентарната трибуна, да си повдигна 4 микрофона, защото преди мен е говорил генерал Атанасов. Честно казано, толкова съм свикнал с парламента, че даже сякат ме напсуват на улицата. По навик веднага искам дуплика, искам по начина на водене. Веднага. Ма поне, айде, мен не ме мислете, аз без работа няма да остана. Ще се хвана да работя, каквото съм работил преди с удоволствие толкова години. И какво е то? Очаквах да кажете крупие или нещо такова да натиснете. Аз не искам да ви внушавам някакви мои мисли. Какво? И брикчия ще съм си пак. Или ще стана оператор на Боби Баклинов, защото той всеки ден е край Народното събрание. Сигурен съм обаче, че някой ден пак ще се върнем в парламента с легендарния Хамид Хамид. Това е много упорит. Това значи, само хламидите са по-упорити от хамидите. Това от мен да го запомните. Бързо ли ще стартира според вас новия парламент? Вие имате огромен опит. Все ми е тая. То сега ще е голяма скука вътре. Манол Пейков го няма. Тошко го няма. Руди Гела го няма. Няма кой вече така да те напсува от сърце. Като казах Гела, сутринта го видях на жълтите павета да се разменя шутове с Гюнай Далоло. Гела и Гюнай. Да, бе, ритат са на жълтите павета. Викам, чакай, не, какво правите, бе, мушмуроци? Още ли се мразите, бе? Те викат, не, бе, хвана на носталгията, си припомним доброто старо време. И Руди така, бем, му прави горите. Нали, по време. Добре, държите ли връзка с другите ви колеги, които не влязат? Те не влязоха и други. Естествено, че държа. Естествено. Звъннах с нощи на Хамид Хамид. Викам, какво правиш, бе? Ербап. Той вика, събирам си багажа, еваш. Викам, какво правя ние, мъшляк, байрам. Той вика, какво, ще влезе. Чика ще влезе. Викам, аман. Ние ще го идем обаче дебелия. Язък. И яд ли ви е на Румера? Не. Даже днеска ходихме с Халил Лифтифов до президентството. Халил ма пита, вика, Данчо, сигурен ли си, че тук Радев ще си прибира багажа, точно с тоя кола. Викам, точно. Не се разсейва и давай, развивай гайките на джантите.